За първия певец, псалом на Господния слуга Давид. Беззаконието на нечестивия свидетелства на вътрешното ми сърце, че пред очите му няма страх от Бога, защото той се лъже в своите си очи, че беззаконието му няма да се открие и да се намрази. Думите на устата му са беззаконие и измама. Той не иска да бъде разумен, за да прави добро. Беззаконие измисля на леглото си, застава на недобър път, злото не мрази. Господи, Твоето милосърдие стига до небето, верността Ти до облаците, правдата Ти е като великолепните планини, отсъжданията Ти са голяма бездна. Ти, Господи, запазваш хора и животни. Колко е скъпоценно Твоето милосърдие, Боже! Затова човешките синове прибягват под покрова на крилата Ти, ще се напоят от най-доброто на дома Ти и от ръката на Твоите сладости ще им дадеш да пият, защото в Теб е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Простирай милосърдието си към онези, които Те познават, и правдата си към онези, които са с право сърце. Нека не дойде против мен кракът на горделивите, нито ръката на нечестивите да ме поклати. Там паднаха онези, които вършат беззаконие. Повалиха се и няма да могат да станат. Давидов псалом. На еврейски език азбучен псалом. Не се раздразвай поради злотворците, нито завиждай на онези, които вършат беззаконие, защото както трева скоро ще се окосят и като зелена трева ще повехнат. Уповавай на Господа и върши добро, така ще населиш земята и ще се храниш с увереност. Весели се също така в Господа, и Той ще ти даде измоленото от сърцето ти. Предай на Господа пътя си и уповавай на Него, и Той ще извърши очакването ти, и ще направи да се яви правдата ти като светлината и съдът ти като пладне. Облегни се на Господа и чакай Него. Не се раздразвай поради този човек, който успява в пътя си, като извършва подлости. Прекрати негодуванието и остави гнева. Не се раздразвай, понеже това води само към злотворство, защото злотворците ще бъдат изтребени, а онези, които чакат Господа, те ще наследят земята, защото още малко и нечестивият няма да го има вече. Да, внимателно ще изследваш мястото му и няма да се намери, а кротките ще наследят земята и ще се наслаждават на изобилен мир. Нечестивият прави заговор против праведния и скърца на него с зъби. Господ ще му се присмее, понеже вижда, че иде денят му. Нечестивите извадиха меч и опънаха лъка си, за да повалят сиромаха и немощния, за да заколят онези, които са с праведно поведение. Мечът им ще се забие в тяхното сърце и лъковете им ще се струшат. Малкият имот на праведния е по-желателен от богатството на мнозина нечестиви, защото мишците на нечестивите ще се струшат, а Господ подкрепя праведните. Господ знае дните на непорочните и тяхното наследство ще бъде довека. Те няма да се посрамят в лоши времена, в дни на глад ще бъдат сити, а нечестивите ще загинат, и враговете Господни ще бъдат като отбраните агнета, ще чезнат, като дим ще изчезнат. Нечестивият взема назаем и не отплаща, а праведният постъпва благо и дава, защото благословените от Господа ще наследят земята, а проклетите от него ще бъдат изтребени. Стъпките на човека се отправят от Господа, и неговото благоволение е в пътя му. Ако падне, няма да се повали, защото Господ подпира ръката му. Млад бях, ето остарях, но не съм видял праведния изоставен, нито потомството му да проси хляб. Всеки ден постъпва благо и дава назаем, и потомството му е в благословение. Отклонявай се от зло и върши добро, и ще имаш вечно жилище, защото Господ обича правосъдие и не изоставя светиите си. Навеки те ще бъдат опазени, а потомството на нечестивите ще бъде изтребено. Праведните ще наследят земята и ще живеят на нея довека. Устата на праведния приказва за мъдрост, и езикът му говори правосъдие. Законът на неговия Бог е в сърцето му, стъпките му няма да се подхлъзнат. Грешният наблюдава праведния
и търси да го убие. Господ няма да го остави в ръцете му, нито ще го съди, когато бъде съден. Чакай Господа и пази неговия път, и той ще те издигне, за да наследиш земята. Когато бъдат изтребени нечестивите, ти ще видиш това. Виждал съм нечестивия страшен и разпрострян като зелено дърво на своята си почва. Но когато преминах, ето нямаше го, търсих го и не го намерих. Забележи непорочния и гледай праведния, защото миролюбивият човек ще има потомство, а престъпниците всички заедно ще бъдат изтребени. Останалите от нечестивите ще бъдат унищожени. Но избавлението на праведните е от Господа. Той им е крепост във време на беда. И Господ ще им помогне и ще ги избави. Ще ги избави от нечестивите и ще ги спаси, понеже са прибегнали при Него. Давидов псалом за спомен. Господи, в негодуванието си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото стрелите ти се забиха в мен и ръката ти тежи на мен. Няма здраве в тялото ми поради твоя гняв, няма спокойствие в костите ми поради моя грях, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежък товар натегнаха на мен. Смърдят и гноясват раните ми поради безумието ми. Привид съм и съвсем се сгърбих. Цял ден ходя нажален, защото всичките ми вътрешности са запалени и няма здраве в тялото ми. Изнемощях и премного съм смазан. Охкам поради безпокойството на сърцето си. Господи, известно е пред Теб всичкото ми желание. Изтенанието ми не е скрито от Теб. Сърцето ми туптя, силата ми ме оставя, а светлината на очите ми и тя не е в мен. Приятелите ми и близките ми странят от язвата ми, и роднините ми стоят надалеч. Също и онези, които искат живота ми, слагат примка за мен. Онези, които желаят злото ми, говорят пакостни неща и измислят лъжи цял ден. Но аз като глух не чувам и съм като ням, който не отваря устата си. Да, като човек съм, който не чува, в чиято уста няма изобличения. Понеже на Теб, Господи, се надявам, Ти ще отговориш, Господи Боже мой, защото казах, да не тържествуват над мен, да не се големеят над мен, когато се подхлъзне кракът ми, защото съм близо да падна и скръпта ми е винаги пред мен, понеже аз ще призная беззаконието си, ще тъжа за греха си. Но моите неприятели са пъргави и силни, и онези, които несправедливо ме мразят, се умножиха. Също и онези, които въздават зло за добро, ми се противят, понеже следвам доброто. Да не ме изоставиш, Господи, Боже мой, да не се отдалечиш от мен. Бързай да ми помогнеш, Господи Спасителю мой. За първия певец Едотун, Давидов псалом. Казах, ще внимавам в пътищата си, за да не съгреша с езика си, ще имам юзда на устата си, докато е пред мен нечестивият. Станах ням и мълчалив, въздържах се да говоря и нямах спокойствие, и скръпта ми се раздвижваше. Сгорещи се сърцето ми дълбоко в мен, докато размишлявах пламна огън. Тогава проговорих с езика си, като казах, научи ме, Господи, за кончината ми и за броя на дните ми какъв е. Дай ми да зная колко съм кратковременен. Ето, направил си дните като педя и възрастта ми е като нищо пред теб. Наистина всеки човек, колкото здраво и да стои, е само лъх. Наистина всеки човек ходи като сянка. Наистина всяка нищожност го смущава. Трупа съкровища, но не знае кой ще ги прибере. И сега, Господи, какво чакам? Надеждата ми е в Теб. Избави ме от всичките ми беззакония. Не дей ме прави за укор на безумния. Онемях, не си отворих устата, понеже Ти стори това. Отдалечи от мен удара си, от поражението на ръката Ти изчезвам. Когато с изобличение наказваш човека за беззаконието му, Ти разваляш като молец красотата му. Наистина, всеки човек е само лъх. Послушай, Господи, молитвата ми и дай ухо на вика ми. Не премълчавай при сълзите ми, защото съм странник пред Теб и пришелец, както всичките мои бащи. Остави ме да отдъхна, за да се съвзема, преди да си отида и да ме няма вече.
За първия певец Давидов псалом. Чаках с търпение Господа, и Той се приклони към мен, и послуша вика ми, и ми изведе от гибелната яма, от тинята и кълта, и постави на скала краката ми, и утвърди стъпките ми, сложи още в устата ми нова песен, хваление към нашия Бог. Мнозина ще видят и ще се убоят, и ще уповават на Господа. Блажен онзи човек, който възлага упованието си на Господа, и не е склонил към горделивите, нито към онези, които коварно отстъпват. Господи Боже мой, Ти си сторил много чудеса, и Твоите мисли заради нас не е възможно да ги изложи някой пред Теб. Ако бих поискал да ги изявя и разкажа, те превишават всяко преброяване. Към жертва и приноси Ти нямаш благоволение. Отворил си уши в мен, всеизгаряни и принос за грях Ти не си поискал. Тогава казах: ето дойдох, в свитъка на книгата е предречено за мен. Драго ми е, Боже мой, да изпълнявам Твоята воля. Да, законът Ти е дълбоко в сърцето ми, прогласил съм правда в голямо събрание. Ето, не съм въздържал устните си, Господи, Ти знаеш. Правдата Ти не съм скрил в сърцето си, верността Ти и спасението Ти съм изявил. Не съм утаил Твоето милосърдие и Твоята истина от голямо събрание. Господи, не задържай благите си милости от мен. Твоето милосърдие и Твоята истина нека ме пазят винаги, защото са ме обкръжили безброй злини, постигнаха ме беззаконията ми, така че не мога да повдигна очите си. Те са по-многобройни от космите на главата ми и сърцето ми отпадна. Благоволи, Господи, да ме избавиш. Господи, побързай да ми помогнеш. Нека се посрамят и се смутят заедно всички онези, които търсят душата ми, за да я погубят. Нека се обърнат назад и се опозорят онези, които се наслаждават на нещастието ми. Нека се смаят поради срама си онези, които казват «Охо-хо». Нека се радват и се веселят в теб всички, които те търсят. Онези, които обичат спасението ти, нека казват винаги да се величае Господ. А аз съм сиромах и немощен, но Господ се грижи за мен. Помощ моя и избавител мой си ти, Боже мой, да не се забавиш. Не вика ли мъдростта и разумът не надава ли гласа си? Тя стои по върха на високите места край пътя, на кръстопътя, прогласява при портите, при входа на града, при входа на вратите. Към вас, хора, викам, и гласът ми е към човешките синове. Вие, глупави, разберете благоразумие, и вие, безумни, придобивайте разумно сърце. Послушайте, защото ще говоря хубави неща и ще отворя устните си да произнеса правото, защото езикът ми ще изговори истина, а нечестието е мерзост за устните ми. Всичките думи на устата ми са справедливи, в тях няма нищо лъжливо или коварно. Те всички са ясни за разумния човек и правилни за тези, които намират знание. Приемете пулката ми, а не сребро, и по-добре знание, отколкото избрано злато, защото мъдростта е по-добра от скъпоценни камъни и всичко желателно не се сравнява с нея. Аз, мъдростта, обитавам с благоразумието и издирвам знание на умни мисли. Страх от Господа е да се мрази злото. Аз мразя гордост и високомерие, лош път и извратени уста. В мен е съветът и здравомислието. Аз съм разум, в мен е силата. Чрез мен царете царуват и началниците узаконяват правда. Чрез мен князете началстват, също и големците и всички земни съдии. Аз обичам онези, които ме обичат, и онези, които ме търсят ревностно, ще ме намерят. Богатството и славата са с мен. Да, трайният имот и правдата. Плодовете ми са по-добри от злато, даже от най-чисто злато, и приходът от мен от избрано сребро. Ходя по пътя на правдата, сред пътеките на правосъдието, за да направя да наследят имот тези, които ме обичат, и за да напълня съкровищницата им. Господ ми създаде като начало на пътя си, като първо от древните си дела. От вечността бях създадена от начало, преди създаването на земята. Родих се, когато не съществуваха бездните, когато нямаше извори пълни с вода.
преди да се поставят планините, преди хълмовете аз бях родена, докато Господ още не беше направил земята, нито полетата, нито първите буци пръст на света. Когато приготвяше небето, аз бях там. Когато разпростираше свод над лицето на бездната, когато закрепваше облаците горе, когато усилваше изворите на бездната, когато налагаше закона си на морето, така че водите да не престъпват повелението му, когато нареждаше основите на земята, тогава аз бях при него като майсторски работник и всеки ден се наслаждавах, веселях се винаги пред него. Радвах се на обитаемата му земя и насладата ми беше с човешки синове. И така, сега послушайте ме, о синове, защото блажени са онези, които пазят моите пътища. Послушайте поуката, не я отхвърляйте и станете мъдри. Блажен този човек, който ме слуша, като бди всеки ден при моите порти и чака при стълбовете на вратата ми, защото който ме намери, намира живот и придобива благоволение от Господа, а който ме пропуска, онеправдава своята душа. Всички, които мразят мен, обичат смъртта.